Е, сега тук на спирката един възрастен човек ми дигна ръка и направи кръст така с ръка. Тука, тук сме преди Бреда, Холандия е това. Пълно са рабляци, всичко забрадено. И то човека явно си изкефи и такъв наприе така с ръка. Първо ми дигна и аз му дигнах ръка и после наприе знак така с кръст. А, видим, Кирил, ще ме пуснат ли? Вятър духа не е истина. А тия с леките кули, що карат така... Имам бензиностанция, аз излезнах там на предишния изход, прих пауза, час и нещо на прих пауза. Трябваше. Знаех, че има тук бензиностанция, нямаше да се завирам там в града. Аз заварях в една индустриална зона, една теснотия такова. Ама поне спрех на предишната бензиностанция, тя беше малка така, само за леки кули, нямаше место за паркиране даже, само пред самата бензиностанция имаше за 2-3 леки кули место. И аз само влязах и продължих. Пич, карай! Тази си е голема бензиностанция. Тук има и къде да се паркира и... Да. Знаех, нямаше да се навирам там. Така. Тук сме преди Бреда, след малко влизаме в Белгия. И продължаваме надолу за Тулуза сме. И така. Само че тук кара с 80 и ми скъсва нервите. Обаче ме е шубе да го изпревара, защото мога да има ченгет. А ако тръгне да го изпреварвам, ще даде газ. Гаранция. Ай, вандът. Ай, снимаме тук Бреда. Мога да изкочи нещо интересно. Ай, къв вятър горе, спойлера ми. Не, аз съм го сложил само така. Не са стегнати болтовете от горната страна, защото постоянно го... постоянно. Сега от как съм във Валтър, веднъж съм го нагласил. Его то пияница тук, където е символа на тия легнал и фунията в устата. Това е за негрите и арабите, къде живеят тук. И само на социални помощи. Приготвя, обаче той е пред мен и скъсва нервите и така. Ай, вандата, 5 минутки, тук през Бреда минахме и така.